Благодаря ви, че сме заедно. Радвам се да видя познати физиономии, познати усмивки, топли очички. Драго ми е. За какво сме днес тук? Да поговорим по една тема наистина наболяла. Последните години знаем, че се наблюдава едно явление, което е като бич на съвременното общество. Всичко около нас е екран. Всеки от нас има в джоба си по едно екранче, или поне повечето предполагам, някой даже и по две. В къщи имаме по някакви такива. Улиците ни заобикалят билбордове, рекламни, големи, цветни, мигащи, говорещи, рекламиращи нещо си. Няма лошо. Това е епохата, в такъв век живеем, в това време някакси нашите потребности го изискват. Това е някакъв такъв естествен развой, еволюция на цивилизацията и не може да избягаме от това и не бива. Не може да го отречем. То си има своята полезност, има си своите ползи, има си своите приоритети, своите добри страни. Най-малката, разбира се, е, че е вече доста по-нагледно, по-удобно и по-бързо да комуникираме, да се свързваме, да общуваме, да научаваме, да се обучаваме. Какво ли вече не правим онлайн? Онлайн пазаруваме, онлайн се информираме, онлайн ходим на психотерапия. Даже. Какво ли още правим? Да се сещам. Много неща. Какво ли не правим онлайн? Слава Богу, поне деца не правим онлайн. За сега. Пази Боже да стигнем и до там. Тогава вече става страшно. Затова искаме да имаме една кампания, защото наистина страшни стават нещата. Да започнем от най-малките. Да. Манол Смуков се казвам. Психолог, трансперсонален психотерапевт, художник. От около година и половина работя точно по тази тема с съпругата ми. Специализирахме и това. Поради личен проблем, нашия близки, нашия внук. Се върнахме от чужбина и се оказа, че е с такъв проблем. Обощали по-сходи, както се казва, знаете. И започнахме да учим това. Какво става при най-малки? Там е най-болезнено. Там е най-страшно. Защо? Защото границата постепенно отива все по-надолу и по-надолу. 3-2 годишни бебенца и по-малки, при тях се наблюдава такъв проблем. Още не могат да говорят, да ходят и вече им са сложени екрани. Не може да опекне майките, макар че не би ги оправдал. Сега майката иска да спести някакво време, да се свърши нещо полезно. И вместо дрънкалка му хвърля. Дава му някакво екранче, някакво таблетче, телефонище, някакъв вид екран или просто мигаща играчка. Какво се случва тогава? Какво се случва? Подобно на дрънкалката, то е нещо цветно. Обаче вижте колко е по-добре у нас старото, което са го правили нашите родители, баби, дядовци. Дрънкалката е цветна шайнка, не е нещо дрънка. Нали, знаете, такива грошчета има като бебешките колички, като маракаси, като всякакви видове варианти, като веришки. Те цветни дрънчи, но в зависимост от това как дрънчи и колко от нея дрънчат, то винаги звука един и същ е различен. За разлика от филмчето или клипчето, което то гледа по телевизията, или пък на някакво екранче, песничка или някакво филмче, то винаги е едно и също. То се повтаря едно и също. И той го запомни. После търси само това, точно тази стимулация търси. Екрана е много мощна зрителна стимулация. 305 в милисекунда. То е нещо шарено, нещо цветно, нещо динамично. Нещо пърха, нещо говори там, човешка реч, има ли модифицирана човешка реч, песничка евентуално, нещо се движи, то привлича окото. Той е примамливо просто. Залепва, буквално се вкопчва в него и няма отлепване.
после поглежда в страни, нещо някой му говори, родител, нещо искат някой да... То това е съвсем статична среда за него вече. Сива, статична, няма тази динамика. Скучна, направо и скучно. И окото пак в екрана. Така много пъти то буквално се хипнотизира, залепва. Какво се случва? Лека по лека конкретността на мозъка започва да става съвсем различна като активност. Други вълни започват да се излъчват. Не от тези, които са нормалните в периметър. Има алфа пикове, съжаление при малките, тетата се понижава, тя за сън и релакс. А пък всъщност то няма нормален сън, когато е в такова състояние. Сънът също се компрометира при малките и при по-големите. Какво се случва? Какво се случва друго като неврофизиологична реакция? Огледалните неврони в мозъка, с които то възприема света. Знаем, малките деца възприемат света предимно с така наречените огледални неврони. При бебешоците те са около 3 пъти повече, отколкото при нормалните, при възрастните хора. Не случайно първото го измислял така, защото то възприема света на принципа на подражанието. То огледално учи. То подражава. Жест, мимика, по-късно и емоция, движение и така нататък. Но тези огледални неврони, те са лаудо така. Компрометират се и вече няма правилната реакция, правилното възприемане. Лека по лека нещата отиват в съвсем друга посока. Лека по лека симптомите стават едно към едно с аутизъм, за съжаление. Едно към едно. Няма никаква разлика и съпругата ми ще потвърди, Везенков център на София също. Трябва да мине доста време, поне за нас. Правих тестовете, разбира се, но първоначално не винаги може да се разбере каква е точната диагноза. Хиперактивно дефицит на внимание, компрометирана реч, най-вече. Тези, които още не са проговорили, разбира се, но други са проговорили, тя после пак има дефицити. Нарушава се, защото има наистина случаи, виждаме 6 годишно дете, който не говори. В София в центъра, при нашия има 4 годишно такова. Примера, който винаги давам. Всичко кръгло беше Apple. Когато се върнахме от малки със съпругата ми, за внука, лека по лека стана Apple-ка. След месец-два ябълка. Нали? Лека по лека. Dirty Baby TV. Както казваме, баща на бос ходи понякога. Това е положението. Живот. Приемаш, работиш, правиш каквото можеш. За речта не беше думата. Едно дете от екран не може да проговори. За съжаление, много майки си мислят, че това се случва. Тогава стават тези страшни диагнози. Някъде от неглижиране, някъде просто поради изискванията на, как да кажа, на женското его. Нали? Кое е по-важно? Педикюра, маникюра, прическата или пък да си пире Фейсбука, Инстаграма и ТикТока и да му обърна малко внимание, да го дурка, да му пее песничка, да му приказна, да му разкаже приказка. За съжаление, просто има и такива. Има и такива родители. Какво се случва? Слагат по някакво екранче, то да замести мене. И тогава се случва това, което преди малко казах, че там стимул е един и същ. Ако е песничка, тя винаги е най-съща. Те са програмирани с точно определени ноти. И то после се търси точно тези нотички. Докато ако е майката или някой друг, който ще изпее тази песничка, винаги ще е по различен начин. Винаги ще е по различен начин и то даже после изпада в тантрум, така наречения истеричен пристъп, ако чуе нещо по-различно от това, което, да каже, майка му изпява тази песничка, която той е слушал преди малко от екранчето. То се бунтува. Вижте, иска си предния вариант. И стана в бяз, защото това е различно. Представяте ли си?
Защо не може да проговори от екрана? Това е ясно първата причина. Тя е близка до ума. При човешката реч има една много мощна такава директна, жива интеракция. Тоест, фронталните неврони какво улавят? Природата го е помислила, тя е разумна. Те улавят мимиката, жеста, близостта, топлината. Щете пъпната връх на родителя. Както погледа, както и самото вдишване преди определените думи. Те го улавят. При машината това нещо го няма. Как ще подражаваме? Какво ще подражаваш? Подражаваш на някакъв механичен звук до някъде с някакви части от себе си. Нали, което няма пълната сензорна интеграция, т.е. включването на всички сетива. Имаш само слух. И работите стават половинчати. Става роботизиране и възпитаваме киборги, за съжаление, роботи, което е страшно. Какво става при по-големите? При малко по-големите и тези, които играят, така вече игри някакви игрички, филмчета, всякакви други екранни материали. Там проблема е с допаминовия пик. Защо? Защото знаете, допамина идва като възнаграждение, като радост, като някакъв вид получено удоволствие. В процеса на еволюция допамина, неговата роля е да идва като награда, като стимул и като образуване, когато имаме хранене пълноценно, получаваме удоволствие от храненето и при размножаването. Тогава се отделя в най-големи количества. Тук удоволствието е много голямо при екрана. Когато гледат нещо си, младшоганите или малко по-късно вече, когато скролват, когато имат някаква активност в някаква си мрежа, платформа. Тук наградата е доста по-голяма и липа при видеоигрите. И там дозата е много по-голяма. Кнолп беше първият американец в 1998 година, който прави изследване за допаминовите пикове в организма и установява, че 50 пъти се увеличава в нормални като количество допамина при хранене, пълноценно такова удоволствено хранене, което ви доставя удоволствие, 100 пъти при сексуалност, сексуален акт, 100 пъти и при виртуални игри. Само единственото по-голямо беше 300 пъти при хероина. Например, чугайте, хероин, нали? Пази Боже. Там екрана е хероин, за съжаление. Дигиталният крек, така наречен. Какво се случва обаче? Виждаме към 5, 6, 7, 8 годишни деца, нали, които играят на такива игри и получават такива стойности в мозъка. Ако природата е предвидила това да се увеличи тая доза толкова, около 100 пъти, тя е предвидила и някакви носители, някакви неврони, които да издържат това напрежение. В кавички, нали. Но детските неврони са още миелинизирани, така наречената миелинизация, която носи точната правилна бърза мисъл, рационална мисъл, който вече отива към висша психична дейност, която има зрелия човек. При малките още го няма това. Това като процес се завършва на около 25 годишна възраст. В такъв смисъл едно дете не може да искаме от 8 годишно да изпълнява сексуален акт все едно и то продължение на часове. Защото едно дете буквално часове играе на тигрите. Един сексуален акт трае цетки минути максимум. А те са часове играят. Буквално всичките да издържат. Представете си, примерно, една компютър там с платки или просто платките не издържат или ако си го ако да няма налога с някаква електронна табло, такова електрическа инсталация, тъй като няма мелинизация на невроните, това все едно жички без облицовката отвънка, външното това, което е като облицовка и освен това са и по-тънки. Още не са станали толкова
не са озрели. Не са се развили. И какво се случва? Буквално пригаря инсталацията. И забиват. И нещо почва да куцва от тях. За съжаление, нещо почва някакъв дефицит се появява в някаква насока. Сензорна, моторна, речева. Концентрацията се компрометира паметта, вече които са по-големи ходят на училище. Успеха задължително пада от момента, в който са регистрирали екранна зависимост, така се установила като се наблюдава като явление. Друг важен фактор, че когато се появи това като проблем, в момента, в който се появи, детето се заготвя на тази възраст като развитие. Примерно на 7 годишна възраст се наблюдава вече зависимостта като проблематика. Да кажем, той е почнал от 6. На нас ни говорят на 10 годишна възраст, примерно, защото не се разбира, че екран е проблем. Мислят, че има нещо друго. То се остава на 7 годишна възраст. Там, където просто зависимостта има такава способност да заготвя развитието. Там, където е започнало, там то се остава на такава възраст, като способности, като развитие, като... И трябва да се върне на предишните етапи. Нали, както в индивидуалното човешко развитие, там си има определени етапи, онтогенезата, си има там крачки. Спомняме се биологията, правилното, че тя е кратко повторение на филогенезата, на общия вид. Онтогенезата при човека, нали, знаем, трябва главичката, бебенството в един момент да държи спокойно, да я дига без да пада, по коленче, по гръбче, после да сяда, после да почне да пълзи, докато проходи. После вече е говоренето. Ако тези неща не ги мине, като няма как да проговори, ако не е изправено, ако не може да ходи. При крайните много често има проблем, че то започва да ходи без да пълзи. Направо преминава, скача етапа. И ходят на пръсти. Защото вестибулара се бъгва. Извинявай, ще употребя този израз. Вестибулара се бъгва и се компрометира много силно, защото има отлив при него и при всякакви други сетива. Затова при тях е много нужна, много така силна, мощна работа с сензорната интеграция, работа с всички сетива. Петте сетива плюс други, които има така неврофизиологична гледна точка и друга. Се работи с тях много интензивно, най-вече сензорно, за да може да има отлив от тази мощна активация на зрителния кортекс, защото при екранната зависимост окото е натоварено най-вече зрението. И за това всъщност един от тестовете е вестибуларният тест, където много често питат как ги пробвате, как ги разбирате. Един от тестовете е точно този вестибуларният тест, който се прави при едно мощно завъртане. Има няколко там начина. Нормално е при всеки човек да очите да правят, те се казват, това очен рефлекс казва се нистагъм. Нормално очите да правят, има няколко вида нистагъм. При мощно завъртане, дали ще навъртя стол, дали ще го караш да се върти само няколко пъти в едната посока, няколко пъти в другата, няма значение. Трябва да се направи там стъпково. Очите се движат по няколко начина. Едното е махаловидно, което е нормално. Всеки нормален човек, ако го завъртиш така, нали, очите ще правят нещо подобно. И другия начин да се завъртят пружинния нистагъм, то е бавно в едната посока отиват и после бързо в другата. Се връщат в предишната, както е пружинката. Бавно разтекаш, после като пуснеш, тя бързо се връща, пружинния нистагъм. Има и хаотичен такъв по-свободен някакъв, който е не точно определен. При тях какво се наблюдава? При тях няма нищо такова. Тъй като окото е било, зрението е било много време натоварено и така активизирано заради екраните, то си гледа в една точка, право в очите, фиксирате и все едно не си го въртял. Все едно ти имаш киборд пред себе си. Нищо му няма.
все едно акробат, нали? Такъв много мощна активация на зрителния кортекс и другото, за съжаление, липса. Не е така активно. При по-големите проблематиката е малко по-специфична. При по-големите може причините да бъдат различни. Може да е геймърство, може да е порнография, може да е хазарт, примесено с екранна зависимост, защото сега има много такива игри, които са свързани с екранни хазартни игри. Но каквото и да е, там е по-лесно. Малкото дете, пред него е проблема. Пред големите има някакъв, тяхната неврофизиологична система има едни саморегулаторни механизми. Ниво чисто неврофизиология. Освен това, при зрелия човек, 15-16 години нагоре, той вече има висша психична дейност. Той може да каже, този мач съм го гледал, на този филм аз съм писал сценария, това не ме интересува, да гаси телевизора или да намахне телефона, да каже, че това не ме интересува. Докато при малкото то залепва. То няма тази избирателна способност, няма тези механизми. То буквално залепва и е безпомощно. Грозничко е, да съжалявам, но ще го сравня с едно да сложите пред там, който се валерян. И няма как, ще отиде пред него, то ще залепне за него, или пък има една котешка мента, не случайно как котешка мента, то го привлича неистово, то е по-силно от него. Същото и с екрана за малкото дете. Затова Везенков и вече много така в тази посока учени, че иска да се криминализира до 3 години да се дава екран на дете, че и повече. Просто няма удържане. Не е честно просто спрямо децата. Право си е престъпление. Малкото дете е такава чиста така, репрезентация на неврофизиологичния механизъм стимул-реакция. Чистичка, защото то не е обусловено от знанието на възрастния, моделите, програмите, опита и то си реагира винаги. Като при големия по-лесно става отказването и саморегулацията. При малкото дете е проблема. Какво може да се направи в тая посока? И какво се прави? Не знам какво сте чули, какво сте чели, какво самите вие сте опитвали. Има така доста податки в тая посока. Не знам, за мен е важно, така ще сме оставили повече време да има въпроси и отговори. Лекцията не е много дълга, даже бих нарекал лекция. Има 2 слайда, освен този имам още 2 слайда. Не сме сложили някакви специални дълги схеми и слайдове за изследвания, да показваме колко и какво се нарушава. Не е това целта, защото има вече списание на аутизъм. Знаете, имаше обширни лекции на Везенков в Варна. Искаме просто да бием кампаната и да покажем и да чуем от вас какво всеки прави, какъв е вашия личен опит в тази насока и дали сте работили лично на себе си като по-големи и за родители евентуално. Какво друго, какво се измислите, освен екранния детокс. Добре, ще му вземем екранчето. Но ако вече има някакво нарушение, какво правим? Дали само това пък стига? Дали само това е достатъчно? Така. Искам сега
едно такова, друго да речем, като виртуално вътрешно малко изследване и се пуснем в нашия в виртуалната мрежа. Но в своята виртуална мрежа. В нашия личен Instagram, Facebook, TikTok и така нататък. Бъде така готово за 10 минути да направим нещо такова. Нека да се отпуснем, да затворим очи и да си представим. Отпускаме се, затваряме очи, дишаме 2-3 пъти дълбоко. И да си представим, че сме в мрежата. Си представим, че сме взели телефона и нещо вършим, нещо правим. Хайде сега да се замислим за моето лично пребиваване в виртуалния свят. Нека да се договорим честно. Хващам ли мярката? Минавам ли границата по него? Има ли случаи, когато съжалявам, че съм си загубил на празно времето и се чувствам изхабен и празен? Доколко се чувствам удовлетворен по отношение на моя контрол спрямо екранното време? Доколко се чувствам удовлетворен по отношение на моя контрол спрямо екранното време? Мога да съм тотално искрен пред душичката си и така през чиста си съвест да видя колко съм доволен или не от себе си, колко пъти съм скролвал, безцелно или не. Въобще съществува ли тази дилема в моето съзнание? Въпросът за самоконтрола, за избягването на безцелното дигитално време, безцелното сърфиране, за ограничаването в разумните граници. Доколко съм доволен от себе си по отношение на овладяването на инерцията, на обличането. Нека да оценим себе си по отношение на дигиталния контрол, примерно от 1 до 10. Всеки сам за себе си. Имало ли случай, когато да влезем в мрежата с съвсем конкретна цел, но после да се плъзнем в търсенето на удоволствието от малките допаминови пикове, малката непредсказуема допаминова награда, с всеки нов пост, нов лайк, ново видео, нова информация. И още веднъж влизаме в цикъл на скролване и неусетно стигаме до фазата на допаминовия пик. Нека сега да извикаме в съзнанието си картините и съдържанието на последния клип, последното видео, което сме гледали. Последното, което си спомняме. Или последното, което ни е развълнувало. Да си го представим ясно. Какво беше то? Ако не може да си го спомним, да фантазираме смело. Примерно. Какви са тия палми? Тия тюркоазени лагуни? Леле! Ама това е Селя Петров. Пак една почивка една шинкия. Този път на Малдивите. Не е честно. Много важно. Не му завиждам. Да, ама аз знам за FOMO. Fear of Missing Out. Тази съвременна диагнозичка. Страх от пропускане. Ама аз нямам нищо такова, моля ви се. Не знам дали е диагнозичка или допаминова дозичка, но аз го нямам това. Тук обаче не познавам, защото аз съм голям мъдрец и знам, че всеки лайк, съобщение или всяка нова информация дава допаминов пик. Затова няма да те лайкна. Няма, ама ще изглежда, че му завиждам. Не. Как ще му завиждам? На кой? На това ли бе? Разбира се, че не му завиждам. Аз знам, че един друг мъдрец беше казал, че трябва да се радвам на красивите преживявания на другите. Аз се радвам се, щастлив съм, хепи съм, размазал съм се от кеф. В нирвана съм направо. С моята жалка заплата, кога ще се поздравя от тия там?
Не, щастлив съм. Щастлив съм. Айде ще го лайкна. Скролвам надолу с пръстчето. Така. Колежката Василева. Този път ме скрузя в по-ним. Не, аз нямам никакво усещане, че изоставам, че пропускам нещо. Защото знам, че кортизолът, хормонът на стреса, ще ми скочи нагоре. Ще ми скочи нагоре, ама и аз ще изскоча с нинджа петник. Не, нямам тревожност. Не съм в напрежение. Камо ли пък имам чувство за неудовлетвореност. Ама какво се е загърнал в този кимоно като пижама е? Въобще не ми пука. Въобще не ми пука и кортизолът ще ми е много добре. Нищо съществено не пропускам. Нищо не пропускам. Аз съм си тук на място. Те си ходят където си искат. Ама кой ще си позволи да ходи до Япония? Кой може да си го позволи? Те там са някакъв избран елит. Има да дишам пръха. Бая изоставам. Да, нищо не пропускам. Аз пък съм мъдрец, сирич, голямо дърво. Тия са бонсайчета, кухи лейки. И все пак ще ги лайкна, защото искам да се чувствам като част от тях. Част от всичко това. Аз съм едно с тях. Аз да ги харесам, че те да ме харесат. Ама то по принцип ли си се харесва, не? Скролвам в показалчето надолу. Опа, братовчеда Кирчо. Пак е след някакви млади, гиздави невести, стародните носи. Пак си тропкат хорца и ръчевици в някаква механа ли, това или някакъв фолкфест ли, може би. Ама той е такъв хубав, стегнат мадолик. Няма да се сравнявам с него. Защото съм мъдрец и знам, че серотонина е свързана с самочувствието и настроението и може да се понижи особено при социално сравнение. Аз не се сравнявам с него. И аз ставам, не съм за изтвърляне, ма. Той е голям хубавец, бе. Стил, потури, елече и калпак, до сушка до левен тюнак. Серотонина ми е много добре. Защото аз не се сравнявам с него. Тъй, че... Моля. Освен това, на мен пък са ми казвали, че аз приличам на комиците Яне Сандански. Тъй, че, нали, добре си ми е серотонина. Никой няма понижено самочувствие. Моля ви се. Скролвам пак с показалчето надолу. Охо, Ивчо пак е забегнал някъде. Какви са тия източни храмове? С тия монаси ни приличат някакви будистки, с тия оранжеви тоги. Има и някакви други там. Еритрит на остров Бали. И честно казано, тъпо ми. Чувствам се изолиран. Ама не, те не са ми изключили. Те си ме уважават. Аз нали съм си мъдрец и знам, че окситоцина, хормално социалната свързаност, може да скочи много, ако продължавам да мисля така. Пък и какво Бали, бе? Те там от 100 човека население, 120 са лами, махатни, гуровци. Тъй, че не ми пука. Да, аз съм чел при ФОМО има един парадокс. Виждаш някаква резонираща ти топла социална свързаност и искаш да принадлежиш, но се чувстваш изолиран. Скролвам. Ето пак. Почвам да усещам как постоянно се сравнявам с другите. Виждам, че те живеят по-добре. Където и да отида, а в която и социална платформа да вляза, виждаме всякъде същото, че те живеят по-добре от мен. Те живеят видимо по-добре от мен. Всичко е по-лъскало някакси, на по-далечни дестинации отиват, да почиват, на по-интересни събития ходят, по-хубави са. Да, аз съм мъдрец и знам, че в дебелите учебници пише, че ФОМО и въобще при зависимост на социалните платформи ние възприемаме една изкривена реалност. Тоест ти виждаш само най-доброто от живота на другите. Ама като се замислиш, те друго не постват. Искат да се покажат колко са хепи и да си излъскат социалното его. Колко от нас поделят бедите и страданията. Повечето искат да ги мислят за щастливи и постат най-представителните и красиви неща, за да демонстрират някакъв розов статус и така разкрият това, което им липсва. То си и така. Но приказвай си ти. Аз знам. Аз виждам флета всеки ден, че те живеят по-добре. Те живеят по-добре. Каза другото клъче в мен. Аз съм си мъдрец. И съм чел, че социалните платформи могат да предизвикат различни когнитивни изкривявания. Всички са по-щастливи от мен. Повишавам чувство за самота.
аз пропускам нещо важно. Трябва да участвам във всичко, което виждам. Чувствам се като Робинзон Крузо. Самотен съм, като корабокрушенец. Всичко това води до намалена удовлетвореност от настоящето. Трудно е да се насладим на момента тук и сега, ориентиране след към миналото и бъдещето. Умът ми не е насочен тук, а какво има другаде. Но аз, освен че съм мъдрец, се глеждам и в себе си и виждам как действията и поведението ми въобще почват да стават импулсивни някакси. Трудно се концентрирам, тревожен съм често. Даже майче си извикам от барба на една депресийка, даже 2 по 100, ако може. И то със сламка, за да мога да се лигава над нея дълго време, защото не става да изпия наведнъж некс. Много ще ми дойде. В моменти на просветление, които не са много чести, решавам да практикувам джомо. Joyful of Missing Out. Това е обратното на FOMO. Тоест, радостта, че не участваш във всичко. Освен това, да ви се похваля, все по-често ми се случва да забележи полекичка, да осъзная, че понякога пропускането всъщност е печалба. Да отворим очи. Има една друга платформа, по-добра, по-важна, но за нея може би няма да има време. Все пак иска да кажа някои думи за това какво можем да направим в личен аспект, вече като зрели хора, спрямо нас път. Като личен контрол, да споделя някакъв опит. Има едно направление, мувик, може да го знаете. Йога на килото. Там виждаме как може да използваме екрана за работа върху себе си. Тоест, можем един Титаник да не ревем задължително. Пускам се някакви кадри, които със сигурност знам, че ще ме развълнуват, или той вече филм може да е почнал. Нещо, че е някакво събитие, нещо вълнуващо. Но аз затварям очи за секунди, глеждам се в себе си, виждам какво е моето състояние и се опитвам то да стане индиферентно. Да съм си непоклатим, спокоен, да няма развълнуване в никаква посока. Сега, смях, тревога, когато има бързи яростни, да не хващам седалката под себе си, едно съм в колата или пък бия някакъв акробат, да сме спокойни. Можем да затворим очи и да останем някакви секунди със себе си. Какво друго може да направим? Имате ли вие някакъв опит да споделите? Иска да поканя съпругата ми. Тя е част от екипа. Душата на екипа. Елинка, моята половинка. Здравейте! Казвам се Ирина. Казвам се Ирина и работим заедно с Манол в полето за справяне с един проблем, който се оказа, че виси като Демоклев меч над главите ни и ние даже не знаем какво се случва. Защо? В началото на слайда бяха поставени 2 снимки, на които не знам дали обърнахте внимание. Едната е направена в МОЛ Варна. Случайно се находих на това чудесно място за игра с очила за виртуална реалност. Вънка, на 8 март тази година. Пече слънце. Хладничко, но пече слънце. А децата вървят с очилата и се гонят. Какво гонят, и аз не знам. Виждала съм очила за виртуална реалност. Слагала съм.
Защо? Защото съм била в център, където ги ползват за помощ с справяне на проблеми деца аутисти. Но там целесообразно са използвани с определена цел, с индивидуална програма и подход, за да може децата да бъдат научени на безопасност и оцеляване. Какво правят тези деца там в тези очила? Такъв свят ли ние искаме да им оставим? Това ли е бъдещето, което искаме за тях? Или това, което е също от Варна, автентична снимка? Оказва се, че дори днешния ден, когато техническият прогрес е обзел голяма част от нашия свят и живот, и докато подражаваме на технологично развитите страни, ами те вървят в посока назад. В Китай 400 училища за справяне с екранен детокс. Нещо като нашите ТВ-та. Хората са толкова напред, създали са техники от най-висш клас и порядък, но са установили, че ако човек няма интелекта да се справи и да борави с изкуствения интелект, всъщност изкуственият интелект е безполезен. Канада и Щатите, един от организаторите на BlackRock фундацията, всички знаете как плачем от тях, защото това е най-голямата корпорация, която изкупува ресурси и земи. Дори те са го осъзнали и са създали фундация на доброволчески начала, която включва родители, баби, дядовци, чичовци, учители, децата да се извеждат навън в природата, да карат подходки, да се катерят по дървета, да се развият други техни способности и качества, които наистина да ги определят с думата човек или хора. В Силициевата долина, където се разработват тези продукти и където работят биоинженери, психолози, невролози, замислете се за всичко, което е свързано с мозъка. Единствената и основна цел е пари. Никой не мисли за психичното здраве. Говориме за пари, за много пари. Има написани безкрайно много книги по темата. В повечето държави, включително и в Великобритания, вече се връщат към писане, отхвърляне на електронни устройства за участие в училище. Ние самите имахме няколко предизвикателства във Варна, деца, които са имали по 7 часа екранно време. За Бога, 7 часа екранно време дете на 10 години. Защо? Ами, има една поливагусна теория на поливагусния свят на Стивън Порчес, който обяснява, когато ние създадем една среда, която детето не е препознава като сигурна, то търси един нов, сигурен и безопасен свят в телефона. Среда, в която то не е застрашено, така си мисли то. Среда, която то може да контролира. Много има да се говори по темата, затова искаме да ви поканим, ще оставим визитки. Ние сме решили, ние сме 3 колеги, които работим в това поле. Всяка неделя от 11 часа до 18 часа свободни, отворени врати. С любов към всички нас и към всички наши деца и родители, които също пък са нашите деца. Отворени врати, достъп свободен, заповядайте, разполагаме и с него и биофидбек, където може технологично да докажем, ако има някакъв проблем. Но най-вече сме отворени за споделяне на практика, техника, биомаркери с екранна зависимост при зрели деца. И запомнете, ако едно дете е стигнало до този момент, повечето регулаторна система при един от родителите винаги има проблем. Тоест, ако искаме да помогнем децата си, нека бъдем отговорни първо към себе си. Бъдете здрави!